Здравейте, приятели! Днес ще избягаме от къщата, на гадната къща на старата ни баба Гранушка в Roblox. Здравейте! Здравейте! Айде да избягаме от тази гнусна къща, че се намирисах от нея. Айде! Бива му такъв гнус, не знам. Толкова е гнусна тази къща, че сякаш 1000 човека неизкъпани са влязли тук. Сега, тук в тази стаичка какво има? О, вижте, Когуил. Когуил, вземете го. Уй! Баба Грани! Убили ви? Не, окей. Гранушке, само номерани си правиш. Ние сме и любимите внучки, тя ни убива. Да, чакаме те. Мислех си да мисля, че знам защо и ни е сърдита. Защо? Защото и пропуснахме рождения ден. Тя имаше рожден ден на 11 януари. Ние го пропуснахме и сега ни е сърдита. Ужас! Забравих, тотално забравих. Нещо. Сготвила ли нещо, което съм гладна? Да, и аз. Ама това не е храна. Ще се опитам да го изям. Много съм гладна. Окей. Тук имам... Тук? О, парче от шотгън. Ще ни потрябва. Окей. Какво? Някой може да го затвори. Опа, пъпнах и лампата. Окей, хората. Заслужава. Още да парче. Кот. Падлок, кот. Къде си, Маги? Тук си. Чакай. Имам кода. Окей. Да се опитаме да Окей. Тук бяхме. Окей. Ето тук в мазето да слезем. Тя са в гранична кампи, невероятно. Не, няма я. Нещо в кутиите. Добре, аз ще мисля да... Елате, слезем тука. Тия тунели са толкова гадни, не можеше ли тя поне да ги построи там, да се постарае за тях? Ма тя даже храна не е направила. Храна! Ето е на земята. Ама е мухлясала. Ужас. Това ли е храната? Да, ужасен. Аз мислим, че това е това с човек. Птицата също е тук. Окей. Уй, какво стана? Какъв беше този звук? Баба! Няма да избягате от мен. Няма. Кликнете тук. Врата. Кликни. Крауч. Няма я. Тичиш на кампи. Аха. Тъпата му баба Грани с баба Грани. Виж, това тук вода ли е? Да, явно. Какво отвори сега? Окей. Гадната му баба Грани. Тук ли е? Няма я. Окей. Не. Ще събора те снимка от баба Грани, защото е толкова готино да я гледам. Добре. Окей. Откъде дойдохме? Здравейте, Баба Грани. Грани, като тичиш на кемпи. Да, тук в канализацията. Газ. Бабо Грани, бе. Знаеш, ако следващия път идвам и запивам той парче код в главата. Тя ни кампва, това не е честно. Иска да ни подлоди. Трябва да избягаме от тази къща някакъв. Не!
О, баба Грани. Много е лоша обаче. Да. Ще дойда при вас. Аз съм на леглото. Нали Хеми сме любимите внучки? Тук съм. Да. Окей. Трябва да се избягам. Залото в банята се е изчупил от само себе си, защото не може да гледа повече баба Грани. Наистина. Окей, после ще видим. Наистина, права си. Това може да вземем пепър спрей да карма да захване баба Грани тук. Ревенж. Нищо няма пепър спрей. Тук какво има? Това ще ни трябва загарвана. Как ще го прям този карван? Да го нахраним. Ето това го вземи за гарвана. Ето за Слизайте. Трябва да избягаме от тази тъпа къща. да. Като я гледам се повръща. Да, вярно е. Дома. А знаете ли, че баба Грани се къпе един път в 1000 години? Тоест се е къпала... Най-вероятно. Да. Тя е на по 3000 години, къпала се е 3 пъти в живота й. Тук. Чук. Боже, какво беше това? Къде си? Тук има перон. Къде си? Ето те. Елате. Трябва да се качим горе, където баба Грани ни уби за жалост. Чакай ме, моля те. Сега да лиш на кампи отгоре. Да, ама трябва да отидем там. Трябва да отидем там. Чакайте. Пепър спрей. Тук има доста неща. С това... Пепър спрей. Мога да спрей на Грани. баба Грани. Да, чакайте, аз ще го приготвя. Я. Окей. Хайде. Идвайте, хора. Трябва да освободим. Трябва да вземем нещо от птицата. Тук няма нищо, окей. Чакайте. Тук можем да минем. Страхме да не падне. Тук няма нищо интересно. Не, Бори! Бори! Добре, Бори се освободи. Тая баба Грани. Ужасна е. Ужасно ли ме нарече, бе? Ужасно ли ме нарече? И само тия неща ще ги взема, окей. Ходи ли да сме? Ето, тук може да сложим спешъл ки. Някой има ли спешъл ки? Май не. Ужас, вярно. Окей, Сега изпешалки трябва да търсим. да. Чакайте малко. Искам някакъв план. Той за да минем ето тук така да минем. Окей, трябва да отидем при птицата. Спайдър ки. Също нереално не знам. Ще се опитам да я намерим. Ето тук някъде. Само се надявам баба Грани да не е тук. Пригответе пепър спреят. Няма я. Елате, трябва да слезем и тук. Не, всъщност не е нужно да слизаме тук. Тук. Пригответе пепър спреят. Приготвяне. Йовче. Сега гледаме като се
появи, ще обръщаме на спрей или защо спрейно. Ето тук е птицата. О, боже! Баба ти гани! Ето тук беше. Тук беше на стълбището. До сега няма значение. Чакайте да освободя птицата. Може да вземете нещото от птицата. Бързо, преди да се нахрани. Чакайте, ще сложа отново храната. Давайте, бързо, докато е разсеяна. Май взех, чакай да се приберем. Маги, тя идва! Бори! Това гранушка, значи не Да, ние не може да избягаме от нея. Това е много гадно. Да, даже храна не е приготвила. Колко пъти да й казвам, че съм гладна. Да, аз утре съм на училище. Тя нищо не ми е приготвила. Дори не ми е загубила и ми е схвърлила домашната работа. Да, виждам. В туалетната има нещо бяло, най-вероятно от домашната ти. Баба ти гради. Тоест, не, тя е хвърлила от туалетната домашната ми работа. Не! Бабо Грани! Спрей! Аз нямам пепер спрея. И аз няма никой няма тази пепър спрей. Ужас, чакайте да избягам от тази гранушка. Вижте, вие маги. Опа, запълних и лампата отново. Маги, виж. Хора, къде сте? Виж. Това е отворено. На това. Ето тук сме. Како е виж? Къде? Виж, това е отворено. Тук е паякът, бабата паяк. Паяк ли? Знаеш колко мразя паяк? И ясно, вътре има неща, за които да избягаме. Да влезем ли? Страх ме е. Трябва да влезем. Тук има някакъв... не. Трябва да влезем, хора. Ще бъдем заедно. Окей, хора, спирам видеото до тук, защото времето ми свършва и не влязохме там, нямаше нищо интересно. Бяхме пъзли всичките, но ще се видим другия път в канала ми. Довиждане! Надявам се да се наслаждавали да гледате това видео. Чао!